Следава да на петъка, 15 минути след 2, в очакване на Коледа. Се радвам да ви представя моите гости. Това е руснаската журналистка и писателка Иглика Пеева, както и господин Райков, който е създателят и дейният баща на руснаската детска експериментална опера «Дага». И да им кажа добре дошли. Добър ден. Добре заварени. Това в очакване на Коледа, не случайно го вметнах. Първо, че ние действително сме в времето на тези светли празници, които вече съвсем осезаемо започнаха с вчерашния Никул ден. Но и вашия спектакъл в очакване на Коледа предстои да бъде изигран на руснаска сцена идващия понеделник на 10. От 2:30 след обед. Да. Последно след промените. Откъде да започнем? Завладя ли ви вас вече празничното настроение? Разбира се, то заживява още от когато започнахме да правим спектакъла. Още когато се срещнахме с Иглика да обсъдиме, нали, какво ще работим този път заедно, защото ние не работим за първ път с нея. Отдавна. Какъв опит имате? Ами, последния път, когато работихме, беше, мисля, че 2003 година направихме един спектакъл «Коледни усмивки». Драматичен театър. Тоест, Коледата ви събира. Да. Намирате се по Коледа. Само, че беше в драматичния театър. Да. С обичани артисти. За този спектакъл става въпрос. Да. Тук се вижда и плакат сте донесли. Да. Афиш по-скоро. Афиш от спектакъла «Коледни усмивки». Сега в очакване на Коледа. Разкажете ми на кого беше идеята за този спектакъл. Ами, идеята беше моя, наистина. Исках нещо по-така интересно след спектакъл «Думите на мама», който се възприе добре. През есента спектакъла. Да, през есента, да. Но това е по музика на Жу Леви, да. «Думите на мама», докато тук музиката е ваша. Да. Тук песничките са мои, които съм написал. Сега надявам се да се харесат на децата. Да, да. А как се случи така? Вие сте кларинетист, колега, оркестрант. Как се случи така, да започнахте да пишете детски опери? Ами, и детска музика изобщо. Преди години, като започнах най-напред да участвам в националния конкурс за детска песен «Сладко поене на Чучу Лига» в Бургас, където има една специална награда на журито. И мога да кажа, че съм единствения провинциалист, който има награда от този преглед. Тоест, само столичани обират наградите, да. Така ли да разбирам? Да. И от тогава, след това написах, почнах да пиша детски песни, написах един мюзикъл «Малкият принц» по Екзюпери, който... Това съм го проследила, да, за «Малкият принц». Който го реализирахме в София в музикалния театър под режисурата на големия артист Мирослав Миндув. И вече нататък. Малкият принц ми е любим персонаж още от ученическите години в музикалната гимназия. В четвърти клас тогава нашата класна ни представи тази книга, която не е толкова детска, на Антуан де Сент-Екзюпери. Каква е идеята на това, че се занимавате именно с децата? Как се озовахте на тяхната територия? Значи, деца се занимавам от 75-та година с вокални групи към училищата. Иван Вазов имах незабравки, се казваше вокалната групичка. И тогава за пръв път не снимах в едно предаване по БНТ-1, предаване за математиката беше, си спомням. Предаване за математиката, да. Пък са снимали всъщност музика. Да, снимахме музика. Го на един кораб тук в Русе. И ние, понеже имахме песничка за математиката, бях написал една песничка за математиката. Музиката си е чиста математика и тя. След това в училище Възраждане, там направих една друга група, Смехорани. Смехорани и получих
понеже текст, една от песничките беше по руснинската поетеса Кина Къдрева, получих от нея писмо с текст на една песен «Сме хорани» и че пази друго писмо към мен, така поздравявам за... Казахте 75-та година, това е годината рождената на сестра ми, така че бързо смятам, това са 43 години вече. Да. Се занимавате с деца, пишете, творите за тях. Да ви попитам, защо се обърнахте към тази аудитория? Защо? Ами, как да ви кажа, обичам децата. Самия аз имам три. И понеже исках децата да пеят нещо различно, нали, да. И да покажат това, което може, защото децата винаги могат нещо повече, от което си мислим ние, че те могат. Да, може би ако всеки от нас събуди детето в себе си, той би имал такива неограничени възможности. Ама някой казва, че децата не може ли да пеят, не може ли да играят, няма такива работи. Да. Всяко дете може да пее. И сега да се обърна към Иглика, с нея ще си говоря на ти, защото много години се познаваме. Иглика, ти отдавна работиш с деца, с подрастващи. Какво те мотивира за тази педагогическа работа, която никак не е лека, понякога и не е толкова благодарна? И виж сега, аз не го възприемам първо като педагогическа работа. Аз с децата съм приятел. Ако искаш малко по-близо до микрофона, да. Говорим си на ти с децата и аз общо взето знам, че бих могла да науча едно дете на всичко, което аз мога да правя. Нещата, които преподавам на децата са творческо писане, журналистика, художествено слово, театрална школа артистисимо, вече има 11 професионални артисти. Ние създадохме с професор доктор Александър Илиев през 2009 година. И общо взето това са нещата, които правя с деца. А каква ти е равносметката за тази отминаваща 2018 година? Ами една добра година за мен. Продължихме това, което стартирахме на премиерата ми на новата ми книга, която излезе миналата година в рамките на Международния литературен фестивал Илиас Канети, който ние завършихме с поета Ивайло Диманов с един камерен спектакъл, поетичен, в който всеки от нас изпълняваше своя поезия и диалогирахме чрез поезията си. А Ивайло, който е бард, той изпълнява вътре в този спектакъл 6-7 песни. Така че този спектакъл го преместихме, прехвърлихме го вече и влезе и в новата година 2018, която изтича в момента. Играли сме го из страната и бяхме селектирани за Международен фестивал на камерните театри в Киев. От театър Колесо, академическия театър Колесо, които бяха организатори. Така че той е едночасов спектакъл, видя и киевска публика, където най-големият подарък беше, че един френски актьор каза: аз вече на края на този спектакъл мисля, че разбирам български. Да. Дай Боже, повече такива посланици на българското изкуство. Да. От към литература участвах в един международен литературен конкурс «Небесни меридиани» от Израел, организиран. Там имам специална награда. Влязох в новата сбирка антология на славянски автори с реката и третият ти бряг. Се нарича тя като член на Славянска академия. Не. И другото, година, което правихме с децата от Артистисимо, да, организирахме в военен клуб Руса един международен фестивал на поетичния театър, който така много се радвам на хрумката си, защото накарахме деца от различни географски ширини и дължини извън България да изучават български поети и да участват. Достойно. Така да е, нашите деца там взеха също специална награда. Горе-долу това е в общи линии, което се случи. Следобедната си игра «Приказка за България» съм я посветила именно на един любим мой български поет. Мога да кажа Никола Вапцаров, защото въпросът няма да е свързан точно с това да отгаднат името му, но това, което правиш, наистина заслужава адмирации. Чест ти прави, че се занимаваш с млади хора, че ги водиш по правилните пътеки. На мен не ми обегна това събитие във военния театър, но за съжаление не ми стигна ресурса да го отразим, може би следващата година. А сега слушаме едни млади хора, които са изпели песента «Моя Коледа», след което ще продължим разговора.
Да, моя Коледа, много красива песен. Очакваме Коледа и в очакване на Коледа при мен са, както вече ви споделих, Пламен Райков, който е създателят на Русенската експериментална опера Дъга, и Иглика Пеева, която всъщност е създала текста, по който се реализира този спектакъл в очакване на Коледа. Искам да ви питам, вие помните ли като деца как празнувахте Коледа? Тя тогава май беше забранена. По мое време Коледа не се празнуваше, поне в моето семейство. Ние си празнувахме Нова година. Но аз мога да ти кажа нещо много любопитно. Да? Мога да ти кажа двата ми подаръка, които никога няма да забравя. Най-гадния и най-хубавия. Хайде, започнем от най-гадния, за да е хубавия да е. Най-гадния беше сборник по математика. Е, може ли да го подарък? Моите родители, които известни преподаватели, педагози, психолози, баща ми е преподавал психология в 3 университета. Не знам защо решиха, че трябва на тяхното детенце, дето хич не обича математиката, да му тупнат за подарък за Нова година един сборник по математика. Това не ме накара да я заобичам. Това е било намек да учиш повече. Да. Значи не знам защо, обаче хората на изкуството не обичат математиката. Не, не върви. Не всички, не всички. Не е вярно. Аз бях много добра по математика, но при нас музикалната гимназия се учеше твърде кратко математика. Така че не можа да се разгърна на този фронт. А кой беше хубавия подарък? Хубавия подарък вече беше по-късно. Аз бях спечелила, бях на 26 години, спечелих първата си награда от анонимен конкурс за драматургия. И до тогава пишех на машината на баща ми. И те просто решиха да ми подарят машина. Все още беше безкомпютърно време. Да. И аз като видях машина, и за мен това беше, аз останах без думи и само сълзите напряха в очите ми. Беше най-големия подарък, който получавах, най-ценния за мен. Да, да. И от тогава не спираш да пишеш. Ами да ти кажа, кога премина на компютър? Грозничко пиша на ръка. Кога премина на компютър? Ами още като излязоха компютрите. Да. Вече не помня коя година е било, но преминах. То няма накъде просто. Абсурдно е в днешно време да не работиш с компютър. Да, така е. И да не се възползваш от тези възможности на новите технологии. Господин Райков, вие работите с деца от училищата Отец Паисий и от Любен Каравелов. Да. Защо точно с тези две училища? Ами как да ви кажа? Защото на времето, това е от много отдавна, ето вижте там от коя година, от 83-та, когато споменах на директорките на тези училища каква идея имам, че искам да работя с децата от техните училища, за да правим спектакли за деца, значи те се откликнаха веднага и ми дадоха карт-бланш. Значи да си избера деца, място за репетиция, нали, да освобождаваме от училище и така нататък. И втората причина е, че те са по-близко до центъра и по... Това малко дискриминационно звучи, но като цяло важно е да... Комуникациите са по-естествени, по-бързо стават. Но важно е да намериш съмишленици най-вече в лицето на директорите на тези училища. Да. И сега продължавам да имам така подкрепата им на директорите на тези две училища. И надявам се... Да продължите съвместната сега. Надявам се и с училище Иван Вазов. То също да е... Да почна работа, тъй като... Как хубаво, елитно русенско училище. Да, жена ми е там завършила, трите ми деца там са учили и двете ми внучки. Значи аз съм свързан там. Абсолютно. Но... Не виждам да има пречка за това. За никого не е тайна, че децата, които сега посещават, влизат в оперната зала, това са бъдещите ценители на това красиво, но сложно изкуство, трудно. Как се отнасят към задачите, които им дават вашите млади артисти? Искам да кажа, че много сериозно. На вид, ако ги погледнете така отстрани, нали, палово се държат, нали, закачат, бутат, правят разни номера, но когато стане въпрос за нещо сериозно, за текст или за песен или вече като наближи на датата на изявата, стават много сериозни и плюс това изобретателни. Да. Значи те... Въображението си развива. Да, и каквото съм им казал, да кажем, нали, да играят, да пеят,
те все нещо измислят допълнително, което е много хубаво. И точно по детски си го правят и излиза екстра. А това, че са палави, аз така знам от баба си и дядо си на времето, че палавите деца са умните деца. Така че няма нищо лошо в това, така че са палави. Така е, палави са, не им обръщам много внимание. Понякога така повишавам глас, нали, да уж да ги стесна, уж обаче. Да. Иначе строг сте. Да. Строг съм, разбирам се, нямам проблеми с децата. На какво друго възпитава това занимание, правенето на опера? На какво друго? На... Споменахме колективно, отговорност, на колективност. Да. На колективна отговорност. И екипна работа, да, сигурно. Екипна работа, казвам колективно, защото те са едно общо. Никой не са... Ако някой, да кажем, иначе се отдръпне или под друго яче мисли или пречи, другите веднага го вкарват в правия път, в кавички. И така е. Освен това, ги учи на отговорност. Значи, за да излезе едно дете през стотици други да го гледат, то трябва да е готово. Да. И отговорност не само към тези, които го гледат, и отговорност към другите негови колеги, ако могат така партньори да се изразя, сцената, партньори, да. Защото всяка грешка негова води до други. Като цяло само полезни качества възпитава заниманието с сценична работа, с музиката. Добре е, когато свободното време на децата е оплътнено с такива занимания, когато ги стимулираме да творят, да създават, и това противопоставя по успешен начин, ако щете, агресията в училище, лошите навици, лошите пътища, по които могат да тръгнат. Какво друго можем да добавим? С какво е полезно това занимание? Полезно е за мисленето. Полезно е за това да знаят кое е лошо и кое е добро на улицата и в училище. Тоест ценностите да разпознават. Защото, да, защото сега дрогата настъпва навсякъде. Дрогата настъпва навсякъде, плюс това... Аз това имах предвид, не го казах в прав да, текст. Да, това не е тайна. Не е тайна. Трябва да се противопоставяме. Да, очевидно, да. Законово не можем. Да. Тогава да си го правим по нашия начин. И по вашия всъщност. Вие се занимавате с тези деца. Сега ще чуем една песен на БТР, която също е посветена на Коледа. А другия път си обещаваме да чуем и музика на господин Райков. Сега обаче нямаме предварителната подготовка за това. Музиката на спектакъла В очакване на Коледа може да я чуете, като отидете да го гледате заедно с вашите деца от 14.30 на 10 в понеделник в зала Опера. След малко ще продължим да си говорим на тема Коледа. В следобеда на последния делник за тази седмица, 7 декември, на гости са ми Пламен Райков и Иглика Пеева. С тях си говорим за спектакълът В очакване на Коледа, който малките русенчета ще имат възможност да гледат в понеделник от 14.30 в зала Опера. Казах малките русенчета, на каква възраст, за каква възраст е предназначен този спектакъл? Да уточним. До 14 години спокойно може да го гледат. До 14 години. Да. Иглика, ти какво правиш с твоите групи, с твоите деца? Ами да ти кажа първо за театралната група. Значи да. Там с начинаещата група, там имам деца от 5 годишни. Това, което се чува и се говори за кристални деца, аз го виждам наяве. Значи децата са изключително интелигентни, държат се като възрастни. Можеш изобщо да им говориш така, както говориш на 10 годишни деца, няма никакъв проблем. Там какво? При мен са до 13-14 годишни. А вече в групата, където са деца, които са от няколко години, те са до последния гимназиален клас. Да. Господин Райков, може да се присъедините към нас. Не дейте така да страните от дамите. Елате по-близо.
И Глика, това ще да те питам, какво имаш предвид с тези кристални деца? Това е нарицателно за нещо. Значи това е... това е в посока на тъй нареченото ново познание, езотерично. Говори се, че ние навлизаме в един изключително нов период. На следващото вибрационно ниво. Точно така. И че започват да идват природени духове на едни много развити духовно хора, които са живели и преди, чиято работа тук на Земята е да издигнат духовното развитие на човечеството. Точно за това идват тези деца, които от съвсем мънички, те са като че ли с висше образование, те разбират стойностите на нещата в живота. Скоро гледах едно клипче на едно детенце русначе, което обясняваше през сълзи, може би 4-5 годишно на баща си. Да. Защо казваш, то казва, защо ти уби тая мишчица? И баща му казва, как мишката е вкъщи. И то казва, ти не разбираш ли колко е трудно? Тя има дечица. Разбира се, че ще дойде и ще иска да вземе малко храна, за да занесе на нейните дечица. Разбирате ли за какво говоря? За това различно мислене. За мисленето, в което всяко едно зрънце, всяко едно същественце на този свят има своето място и своето значение. Кристалните деца са децата, които са много отворени, те са изключително талантливи и изключително зрели по рождение. Затова този спектакъл, за който ние говорим, да, в очакване на Коледа, а не на Годо, той може да бъде спокойно гледан и от 5 годишни деца. Така че родителите нека да заповядат в понеделник в 2:30 в операта и да си доведат децата. Да, 5 годишни и до колко години? И до 13-14, да, Пламен Райков го каза вече. Да. Добре, хайде да се върнем на Рождество Христово. Това е времето, когато несъмнено ставаме по-добри, отваряме сърцата си, както би било да е добре през цялата година. Иначе казано, връщаме се към себе си, към детето в себе си. Какво е за вас Коледа? За мен е, това е едно тайнство, едно чудо. Така съм закърмен от малък. Въпреки, че по мое време празнувахме Дядо Мраз. Да, така беше. Да. Я съм спомен това време. Но ние в къщи не може да се каже тайна, но явно си празнувахме Коледа. Тогава се празнуваше на 7 януари Коледата. Да, по стартил, да. Сега руснаците, сърбите продължават да си празнуват тогава. Тогава се правиха жертвоприношения. Да. Такива сещаме домашни и така нататък. Ето за това Коледа го нарича български народ. И получих един подарък от моя братовчетка по-голяма. Една Коледа. Една книга, която я държи още. Книгата Гъргантюа и Пантагрюел от Рабле. Да. Франсуа Рабле. Един френски така комик, не комик, ами сатирик, така да се изразя. Книгата е голяма, с цветни рисунки. Първо издание, от тогава до сега не съм видял друго издание. Ами така е, тези книжки, и аз ги помня от детството си с илюстрации, примерно Габарко книгата. Няма такива илюстрации сега. И няма такива книги. Да, художник Лазаркевич. С твърди корици. Да. Да. И връщаме се в спомените явно към детството си. Мислили ли сте вече какво си пожелавате за този светъл празник? Макар и да ни дели известно време от него. Ами аз мисля, че най-важното е да си пожелаем светлина в душите ни. Това, което ти каза, да не забравяме, че доброто не бива да се прави само по празници, а то просто трябва да го пуснем, да живее спокойно в нас, да не се притесняваме, защото ние за тия 29 години хванахме мазоли на душите си, да, минаваме край хора заровени в кофите и някак си не ни трепва сърцето, виждаме хора в беда и пак не ни трепва сърцето. Нека да си спомним какви сме били като деца, защото едно дете не може да мине спокойно край човек в беда или животно в беда. Нека това да събудим у нас. Защото смисъла на Коледния дух, наскоро писахме стихотворения и разкази с децата, които са при мен на творческо писане в читалище Зора, скоро писахме с тях и те казват, добре, ама какво да напиша? Ами, викам, помислете си, кое е най-важното, дали подаръците, които чакате, и колко са скъпите и колко са блестящи,
Или по-ценното е това, че цялото семейство се събира, че сте усмихнати, че има топлина между вас. На какви хубави неща ги учиш децата? Ами аз просто ги уча на нормалните неща, децата. Децата ни са прекрасни, никога не слушайте нито вие тук, двамата, нито нашите слушатели, не слушайте това, което непрекъснато се мърмори, какви са гадни и лоши сегашните поколения. Няма такова нещо. Всяко дете носи добрината в себе си. Както и всеки човек. Зависи как ще подходиш към него. Точно така. А пък Дънов е казал нещо много хубаво, че извън доброто човек непременно ще пострада. Така че хубаво да сме в доброто, за да и ние да сме добре. Да, да. Така. Баща ми казваше, направи добро и го хвърли на буклука. Го хвърли в морето, да, има такава мисъл. Тоест да не очакваш след това на среща, да получиш правиш нещо. Правиш ли добро, не очаквай. Да. И накрая на финала, как ще поканите децата, как ще ги мотивирате да влязат в залата, да дойдат да гледат понеделник от 2:30 следобед в очакване на Коледа? Бих им казал, елате, вижте, и празнувайте с нас. Доколкото разбирам, публиката също ще участва в спектакъл. Да, ще има това тази е заложено вътре драматургично, да. Така че допълвам Пламен, елате, вижте, празнувайте с нас и се включете. Качете се на сцената и вие. Аз безкрайно ви благодаря за този разговор. Беше освен интересен, полезен, но и много вълнуващ. Ще завършим с една сборна формация, хора, които пак се обединяват в навечерието на Коледа, в името на доброто, на човешките ценности, на съпричастността. Това са БТР, Васил Наринов, Орлин Горанов, Любо Киров в нощта на Коледа. А ние оставаме в очакване на Коледа в понеделник на 10 декември, 14:30, зала Опера. Благодаря ви!